Да. Ти сега скепнат, ето колан, който го разгледа. Ръцете изпълнят и тръскай. Защото Америка съм супер голяма страна. Какво от това? Виж, какво правят Афганистан? Дръж. Една бомба, която $20. Имаш флатка от дясно. Един от две, който $500. Така, така. Държаваме по-голяма загуба. А, така. Вкарай кръка сега. Вкарай кръка. Другия крак. 10 крак вкарай наляво. Да. Браво. Изтръскай. Дай. Може да събереш ръцете там. А? Болдър. Хвана ли? Браво. Браво. Пускай, падай. Браво. Как беше? Добре, супер. Маршрутчето е супер. Определям го някъде V12, V13. Ада Мондра даже ще се затрудни по някое време.